Понякога най-голямото зло не идва от непознати, а от хората, които спят под един и същ покрив. Едно обикновено тинейджърско парти се превръща в сцена на кошмар, който шокира цяла Америка. А това, което полицията открива зад една запечатана врата, е толкова ужасяващо, че звучи като сюжет от филм на ужасите. Не пропускайте да останете до края на видеото, защото тази история е наистина съкрушаваща и ще ви остави без думи. Ако харесвате подобни криминални истории, абонирайте се за канала още сега, натиснете камбанката, за да не пропускате новите видеа и споделете това видео с приятели. Всяка седмица тук ще качвам по 3 нови истории, които ще ви държат в напрежение до самия край. А сега започваме с един от най-шокиращите семейни случаи, които ще чуете. Една априлска вечер през 2017 година Касандра Борг, едва на 17 години, организира парти с приятели в къщата на своите баба и дядо. На събирането не липсвало нищо – силна музика, алкохол, смях и всякакви вещества. Но това не било всичко. Докато повече от дузина тинейджъри крещели и танцували диво на втория етаж, на долния етаж вече се било случило нещо ужасяващо. Зад запечатана врата лежали бабата и дядото на младото момиче. А междувременно тя и приятелят и Джони Райдър се държали така, сякаш нищо странно не се случва. Всичко започнало на 6 април 2017 година, около 6 часа вечерта, когато полицията пристигнала в къща в покрайнините на град Лоренсвил, щата Джорджия, Съединените щати, след сигнал за проверка на благосъстоянието, подаден от роднина на Рандъл и Уенди Борг. И двамата били на 63 години. Членове на семейството се опитвали да се свържат с двойката по телефона многократно, но без успех. Полицията почукала на вратата, но никой не отговорил. Тъй като не видели нищо подозрително, служителите си тръгнали, без да подозират какво всъщност се е случило. На следващия ден, на 7 април, в 16 часа и 43 минути, властите отново посетили дома на възрастната двойка след нов сигнал, подаден от роднини чрез спешния телефон. Полицията се върнала на адреса, почукала отново, но пак никой не отговорил и не се чуло нищо. Само 4 часа по-късно оператор на спешния телефон получил ново обаждане от роднина на Рандъл Борг, който вече бил сериозно обезпокоен. Въпреки че била изминала почти седмица без никаква вест от възрастната двойка, полицията все още не смятала, че има достатъчно основания да влезе в имота с сила. Ден по-късно обаче, гледната точка на властите щяла да се промени напълно. Около 8 часа и 30 минути вечерта полицията получила сигнал за нападение и побой в същия район на Лоренсвил. В сигнала се посочвало, че 19-годишният Джони Райдър и приятелката му Касандра Борг са нападнали сестрата на Райдър и нейния приятел в дома им. Когато полицаите пристигнали, открили и двамата пострадали в тежко състояние. Според показанията на жертвите, Райдър нападнал сестра си с бейсболна бухалка и напръскал нея и партньора й с лютив спрей, преди да избяга с открадната кола, която принадлежала на възрастните Рандъл и Уенди Борг. Поради тежестта на нападението, полицията получила заповеди за арест срещу Райдър само 2 часа по-късно. След това, около 11 часа и 13 минути вечерта, полицията отново пристигнала в дома на възрастната двойка, този път за да разследва кражбата на автомобила. Вече имали достатъчно основания да влязат в жилището с сила, затова разбили вратата. Още с влизането си вътре, служителите били посрещнати от слаба, но отвратителна миризма. С всяка следваща крачка, вонята ставала все по-силна, докато не стигнали до вратата на стая, която изглеждала запечатана. Когато я отворили, не били поразени само от гнилостната миризма, а и от ужасяващата гледка. На пода лежали безжизнените тела на Рандъл и Уенди Борг, вече в напреднал стадий на разлагане. Първоначално двамата тинейджери веднага станали главните заподозрени, но служителите знаели, че трябва бързо да ги открият. За да проследят местонахождението им, те използвали записи от охранителни камери в района и така стигнали до апартамент, в който двамата се укривали. Полицаите се опитали да установят мирен контакт, но заподозрените отказали да излязат. Тъй като се били барикадирали вътре и не оказвали съдействие, властите поискали подкрепление от екип на SWAT. След кратко време специализираният екип нахлул в жилището. Там се натъкнали на още една обезпокоителна сцена. И двамата заподозрени имали самонанесени наранявания.
Младите хора били откарани в болница, за да бъдат стабилизирани и впоследствие изправени пред правосъдието. След ареста на Джони Райдър и Касандра Борк, полицията започнала да сглобява пълната картина на това, което се било случило в дома на Уенди и Рандъл Борк. По-късно, съдебно-медицинската експертиза заключила, че смъртта на двамата възрастни хора е причинена от прерязване на гърлото. Но това далеч не било всичко. Преди да получат фаталните наранявания, и двамата били подложени на мъчения. Аутопсията установила следи от удари, стъпи предмети, множество порезни рани и тежко насилие, което говорело за престъпление, извършено с ярост, омраза и изключителна жестокост. Това, което най-много озадачило следователите, било времето на смъртта. Според експертизата, двамата били убити повече от седмица по-рано. Това означавало, че тинейджерите са живели под един покрив с телата на бабата и дядото, сякаш нищо не се е случило. По-късно, полицията стигнала до извода, че престъпната двойка е използвала чук, бейсболна бухалка и голям нож, за да извърши убийството. След това, телата били поставени в стая, която била запечатана, за да се ограничи разпространението на миризмата. По време на разпитите, Джони дал показания за случилото се. Касандра обаче предпочела да мълчи. Младият мъж разказал с обезпокоителна яснота как една априлска нощ той и приятелката му чакали скрити отвън, докато всички светлини в къщата на Уенди и Рандъл не изгаснали. Щом домът потънал в тъмнина, те влезли тихо вътре. Рандъл и Уенди били нападнати изненадващо и не успели да окажат съпротива. Според показанията, Райдър започнал да напада Рандъл с бухалка по жесток начин, докато Касандра завлякла баба си в същата стая, където по-късно оставили телата. Там възрастната жена била вързана с тиксо и подложена на побой, докато вече не можела да се съпротивлява. След това двамата довели и стареца в стаята и го положили на пода до беззащитната му съпруга. Под въздействието на собствената си жестокост, двамата млади нападатели нанесли десетки рани и в крайна сметка убили безмилостно възрастната двойка. След това запечатали вратите на стаята, за да не се разпространява смрадта от разлагащите се тела из къщата. Дните минавали, сякаш нищо не се е случило. Докато телата започвали да се разлагат, тинейджерите оставали в къщата, канели приятели и организирали партита след ужасяващото престъпление. Касандра дори отделила време да изпраща съобщения на членове на семейството, преструвайки се на баба си и уверявайки всички, че всичко е наред. Но семейството не повярвало на историята. Те усещали, че нещо лошо се е случило. Особено когато никой от възрастната двойка не отговарял на обажданията им. Най-смразяващото тепърва щяло да излезе наяве. Най-ужасяващото в този случай било, че бабата и дядото не били единствените планирани жертви. Разследването разкрило, че те най-вероятно били само първите им жертви в много по-зловещ план. Според събраните данни, двамата млади убийци възнамерявали да продължат с още престъпления срещу членове на своите семейства. Планът им бил ужасяващ. Първо да елиминират семейството на Джони, а след това и майката на Касандра. По някаква причина Джони в крайна сметка се отказал от част от този план, но не преди двамата да стигнат опасно близо до ново кръвопролитие. Сестрата на Джони и нейният приятел едва успели да оцелеят след нападението. Именно това нападение се оказало повратната точка, която попречила броят на жертвите да стане още по-голям. Ако тя не бе успяла да избяга и да потърси помощ на време, е напълно възможно този случай да се беше превърнал в много по-мащабна трагедия. Властите вече били убедени, че не става дума просто за двойно убийство, а за двама потенциални серийни убийци, които не успели да продължат единствено защото били спрени на време. След като били изписани от болницата и възстановени от опита си да сложат край на живота си, двамата били преместени в затвора без право на гаранция. И двамата ги очаквали изключително тежки обвинения. Касандра Борк не можела да получи смъртна присъда, тъй като по време на престъплението била непълнолетна. Джони Райдър обаче не се ползвал със същата правна защита, тъй като вече бил на 19 години. Малко след това, майката на Касандра направила изявление пред медиите, което разтърсило целия град. На пресконференция заедно с адвоката си жената, на име Аманда Стърлинг, признала, че дъщеря й е имала сериозни поведенчески проблеми през последните няколко години. Въпреки това, тя казала, че нищо не би могло да я подготви за подобен ужас.
Според нея, Касандра била бунтовна, избухлива и често изпадала в истерия, особено когато й били отнемани телефонът или други технологични устройства. Но дори и тогава майка й никога не си представяла, че всичко може да завърши с двойно убийство. С сълзи в очите тя признала, че през последната година и половина напълно е изгубила контрол над дъщеря си. В крайна сметка се отказала от попечителството и я оставила да живее при своите баба и дядо, с надеждата, че те ще успеят да я стабилизират. Тя обаче никога не подозирала, че именно това решение ще ги постави лице в лице с собствения им убиец. Преди престъплението, Касандра вече живеела в къщата на своите баба и дядо. Именно там започнала връзката и с Джони Райдър. На 19 години той не само не повлиял положително на поведението й, а напротив, според следователите връзката между двамата допълнително изострила нейната агресия и нестабилност. И предупреждения е имало. Откакто младата жена се преместила при баба си и дядо си, полицията многократно била викана на адреса. Между октомври 2015 и март 2017 година били подадени общо 31 сигнала до спешния телефон. Полицията била изпращана многократно по различни причини. Бягства от дома, семейни конфликти, тежки скандали между внучката и възрастната двойка, както и сигнали свързани с съмнения за наркотици. Още на 16-годишна възраст, Касандра дори била обвинена в нападение срещу баба си. И въпреки всички тези сигнали, предупреждения и ясни признаци, че нещо сериозно се натрупва, никой не успял да предотврати това, което щяло да се случи. След около година, през февруари 2018 година, най-накрая започнал процесът срещу Касандра Борк и Джони Райдър. Американската съдебна система ги обвинила официално в убийството на бабата и дядото на момичето, както и в опит за убийство на сестрата на Райдър и нейния приятел. По време на съдебния процес и двамата се признали за виновни. Това решение се оказало решаващо, тъй като признали вината си, Джони Райдър избегнал възможността да получи смъртна присъда. В крайна сметка, пред погледите на опустошените семейства, Касандра и Джони били признати за виновни по обвинения в убийство, утежнено нападение, въоръжен грабеж и кражба. Съдията ги осъдил на по 2 доживотни присъди с възможност за условно освобождаване едва след изтърпяване на 60 години затвор, плюс още около 21 години допълнителна присъда. И въпреки, че делото приключило сравнително бързо, един въпрос така и не получил пълен отговор. Защо? Защо двама толкова млади хора стигат до там да измъчват и убият двама възрастни, които единствено са се опитвали да помогнат? Разследващите така и не успели да посочат една единствена категорична причина. Властите смятали, че двамата просто били стигнали до момент, в който вече не понасяли ограниченията, контрола и живота под покрива на възрастната двойка. Но дори това обяснение не е достатъчно, за да побере ужаса на стореното. Това е от онези случаи, които оставят след себе си не само болка, но и дълбоко усещане за безпомощност. Защото понякога единственото обяснение, което остава, е най-тежкото, че злото понякога няма логика, няма разум и няма оправдание. Двама възрастни хора, които просто искали да помогнат на внучката си, получили в замяна най-страшното предателство. И това е нещото, което прави този случай толкова трудно поносим.